bounds. И здравейте хора, аз съм Роте БГ ТВ и искам да ви съобщя новината, че от ето това име тук, Роте Възцел БГ, преминавам на Роте БГ ТВ. И да, друго мисля, че няма да ви съобщавам. Ще има нови поредици. Сигурно на едната ще обмислям да е на Team Fortress, ама съм слабак. Сигурно ще ми дадат съвети, които са по-добри, защото аз много да си игра. Не съм много добър, играя отскоро. И ще съм благодарен да ми дадете някои съвети за нея. И да, други поредици ще има също, но трябва да реша какви. И да, както казах, преминавам на Роте БГ TV. Не на Роте Възцел БГ. И да, чао!